Наставникът на националния отбор на България Ясен Петров и Кирил Десподов, който ще изведе лъвовете с капитанска талента срещу Русия, говориха специално пред камерата на Спортал БГ. Очакват се много промени в състава в сравнение с контролата с Словакия, а самият матч е генерална репетиция за руснаците преди старта на Евро 2020. На стадиона на Динамо Москва пък ще бъдат допуснати около 10 000 зрители, а Филип Киркоров ще изпълни химна на страната Домакин преди началото на двобоя.